Инструкции за разреждане на плодове, ябълки, круши и сливи. В изложените инструкции ще научите защо разреждането на плодове е от особено голямо значение за бъдещата реколта и как точно се изпълнява. Но наред с този наръчник, винаги се съобразявайте и с наставленията на вашия супервайзър или пряк ръководител. В началото на първия работен ден ще ви присъединят към определена работна група или ганг и ще ви информират къде да отидете и къде ще работите. Ако не разбирате зададените инструкции, уведомете някой или помолете приятел да ви преведе. Когато пристигнете на полето, супервайзърът ще ви помогне да започнете работа. Вслушвайте се в неговите инструкции, тъй като има много да се учи. Той знае, че не е възможно да запомните всичко веднага. Дайте най-доброто от себе си този ден и не се колебайте да задавате въпроси, ако нещо не е достатъчно ясно. Безопасност на труда. Фермите са опасни места за работа. Всяка една от тях има процедури за безопасност, с които трябва да се запознаете. Стойте на страна от трактори и други превозни средства и машини. Никога не предполагайте, че шофьорът ви е видял. Някои превозни средства, като мотокарите, например, се движат изключително бързо във всички възможни посоки. Плодовете, които разреждате, са пръскани. Затова винаги измивайте ръцете си след работа и преди хранене, пиене и пушене. Храненето, пиенето и пушенето са позволени само през периодите, определени за почивка. Винаги прибирайте отпадъците си и не хвърляйте боклук на територията на фермата. Обличайте широки и удобни дрехи за работа. Носете шапки, за да се предпазите от слънчеви изгаряния. Ако използвате лосьони против изгаряне, не забравяйте да измиете ръцете си. Причини за разреждането на плодове. Всички овошки са отрупани с цветове през пролетта. Времето определя каква част от тези цветове ще дадат плод. Обикновено овошките раждат много плодове. Ако ги оставим на дървото, ще берем много малки ябълки, круши и сливи, които не бихме могли да продадем. Например, всички клиенти предпочитат големи ябълки, а малките не струват нищо. Озрелите ябълки трябва да са с размер на топка за тенис. Разреждането на плодовете е изключително важна работа, която трябва да се извършва правилно и старателно. Ползата от нея ще оцените, когато дойдете да берете тези плодове на есен. Разреждайте плодовете там, където са прекалено много, но същевременно премахнете и тези, които са видимо болни и увредени или безформени, като тези ябълки, например. Винаги започвайте с увредените и безформени плодове и след това намалете броя на останалите, ако е нужно. Вашият супервайзър ще ви обясни кои плодове да премахнете. Всички плодове, които са твърде малки, трябва да бъдат премахнати. И отново, супервайзърът ще ви покаже ориентировъчния им минимум размер. Много е важно да използвате и двете си ръце при разреждането на плодовете, тъй като така ще постигнете желаната скорост. Концентрирайте се върху поставената задача и не се разсейвайте. Ще работите с партньор или самостоятелно. Старайте се да следвате определена методика. Ако дърветата са единични, започнете от едно място и работете около дървото, докато достигнете мястото, от което сте започнали. Ако работите с партньор,
започнете заедно от едно място и работете в противоположни посоки, докато се срещнете от другата страна на овошката. Създайте си система на работа. Работете от основата на всеки клон до неговия край и от върха на всяко дърво до клоните в долната му част. Не пропускайте самият връх на дървото. Ако не го достигате, използвайте стълбите, които сме предоставили. По възможност се групирайте така, че да има един по-висок човек във всяка двойка. Винаги проверявайте, че стълбите са поставени стабилно на земята. На склонове поставяйте стълбите в устойчиво положение и не поемайте никакъв риск от инциденти и наранявания. Когато завършите всяко едно дърво, го огледайте още веднъж, за да се уверите, че няма пропуснати места. Супервайзърът ще провери как се справяте и е възможно да ви върне обратно за нещо, което сте пропуснали. Това ще ви забави и ако продължите да работите незадоволително, може да ви отстранят от работа. Повечето овощни градини имат опрашители. Обикновено това са дървета от различни сортове, на които ще се натъкнете през ред на всяко шесто дърво. Супервайзърът ще ви уведоми за тях и ще обясни дали да ги пропускате или да ги разреждате. Ако имате някакви съмнения или сте неуверени за нещо, попитайте супервайзърите си. Те са на ваше разположение в случай на колебания. Различните плодове и техните сортове имат различни изисквания. Първо ще разгледаме три типа ябълки, след това круши и ще завършим с сливи. Дългоопашати ябълки, като гала. Тези ябълки се премахват, като ги ударите леко с пръст по показания начин или като ги откъснете с дръжката така. Не дърпайте ябълките, тъй като е възможно да откъснете цялата група плодове. Тези сортове растат както на старите, така и на новоизраслите клони на дърветата. Плодовете, растящи на старите клони, се разреждат до 2 така и до един плод така. Супервайзърът ще ви даде инструкции по колко ябълки да оставяте на всеки 50 см разстояние. Разреждането до една ябълка е за предпочитане пред разреждането до 2, тъй като това ще доведе до по-големи ябълки в края на годината. Оставяйте по 2 ябълки там, където е нужно, за да не загубим прекалено много от реколтата. Възможно е и да ви инструктират да оставяте по 3 ябълки, където тези са големи и са на големи дървета или клони като тези. На тънки клонки и особено такива, които висят надолу по този начин, трябва да разреждате до една ябълка на големи разстояния така. Не забравяйте на първо време да премахнете болните, наранени или безформени плодове. Тези сортове трябва да достигнат размера на топка за тенис, когато са озрели. Тези сортове трябва да придобият задоволителен цвят и се нуждаят от много слънчева светлина. Премахнете плодовете, които са израсли отдолу, защото до тях няма да достигне достатъчно светлина. Ябълки с къси опашки, като кокс. Сортът кокс се нуждае от внимателно разреждане, тъй като те обикновено не са толкова плодовити и имат повече безформени плодове. Тези ябълки имат къси опашки и се премахват лесно, като хванете плодовете по следния начин. Внимавайте да не дърпате плодовете, защото по този начин ще откъснете цялата група съцветие. Разреждайте до определения номер плодове, до 1-2 ябълки или на дебели клони, на всеки 50 см разстояние.
Където има значително струпване на плодове, е най-добре да оставяте по една ябълка. В противен случай оставяйте по две и пропускайте дърветата, които са големи или имат много малко плодове. Ябълките от сорта Кокс трябва да придобият цвят, който ще получат от слънчевата светлина. Премахнете всички плодове, растящи отдолу, тъй като до тях не достига светлина. Сортът Брамли и други ябълки за готвене. Тези сортове раждат големи ябълки, подходящи за готвене. Самите овошки са по-големи и издържат много плодове. Озрелите ябълки са зелени и слънчевата светлина не е толкова важна за тях. Ябълките Брамли имат много къси опашки. Премахнете нежеланите плодове, като ги придържате и ги удряте леко по следния начин. Отново ви напомняме да не дърпате плода. Винаги се опитвайте да запазите най-големите плодове, освен в случаите, когато са безформени, като тези. Най-голямата ябълка от една група плодове е най-добрата, но когато е безформена, трябва да се премахне така. На здрави и силни клони разреждайте до 2 ябълки. Те ще израснат големи и затова трябва да са на разстояние от 15 см една от друга, ето така. Някои ябълки ще са значително по-малки на крехките тънки клони и трябва да се разреждат до една. Круши. Крушите обикновено се разреждат по-късно от ябълките и некачествените плодове трябва да бъдат премахнати заедно с тези, които са в излишък. Крушите се премахват, като хванете опашката и я пречупите със следното движение. Не дърпайте плодовете, тъй като това би могло да увреди овошката. Супервайзърът ще ви даде инструкции относно някои проблеми с качеството на плодовете. Основните са круши с неправилна форма, продълговати круши или изкривени като тези. Продълговатите круши, като тази отляво, нямат тази закръглена долна част, която има крушата отдясно. Тези круши няма да достигнат необходимия размер и трябва да бъдат премахнати. Тези круши имат груб червеникаво-кафяв цвят и покритие и трябва да бъдат премахнати, а тези имат гладък червеникаво-кафяв цвят и покритие и могат да бъдат оставени. Супервайзърът ще ви обясни. Струпвания на плодове като тези трябва да бъдат разредени до 2. И не забравяйте първо да премахнете некачествените плодове. Малки круши на тънки клони като тези трябва да бъдат разредени до една, ето така. Понякога ще трябва да разреждате стари големи дървета като тези. От изключително голямо значение е да работите систематично. Следвайте всеки клон от ствола на дървото до неговия край и всяко негово разклонение. Сливи. Сливите могат да раждат изключително голям брой плодове, а ние се нуждаем от по една слива на определено разстояние. Когато озреят, те ще добият следните размери. Където има голямо струпване на плодове, използвайте 2 различни техники. Първо, използвайте двете си ръце да премахнете цели групи плодове, ето така. Започнете от вътрешните клони или тези отдолу, тъй като те остават скрити при брането на реколтата. Извършвайте тази процедура бързо, за да премахнете 80% от нежеланите плодове. След това внимателно разредете сливите до една на определеното разстояние. Сливите се разреждат, като удряте или бутате опашките им с палец по следния начин.
Там, където плодовете са по-малко, ще трябва да изпълните само вторият етап от процеса на разреждане. Винаги работете систематично около дървото, като разреждате отделните клони от всяка основа до върха. Обърнете внимание на вътрешността на дървото и висящите му клони. Доста от сливите са скрити и е нужно да използвате напипване. Обобщение. Разреждането на плодове не е тежка физическа работа и всъщност е доста приятно, но не е място за заобиколки. Всяко дърво трябва да бъде разредено клон по клон. Следвайте плътно инструкциите на супервайзъра. Опитайте се да заучите работата правилно и после се концентрирайте над скоростта си. Независимо от това как ви се заплаща, на час или на дърво, ще трябва да работите бързо. Винаги използвайте и двете си ръце и бъдете постоянни. Създайте си ритъм на работа, който ще доведе до постоянна скорост. Разреждането на плодове не може да се претупва. Някои дървета са отрупани с плодове, а други не. Ако някое дърво има много малко плодове, няма да има нужда от разреждане или само няколко плода могат да се премахнат. Винаги първо премахвайте наранените, болни и безформени плодове. След това намалете броя на останалите до желаната цифра. Разреждането на плодовете е една от най-важните работи за овощната градина. Приемете го като сериозна задача и помнете, че с това помагате на самите себе си. Добре свършената работа сега ще доведе и до по-добри резултати при брането по-късно.